Уважаеми зрители на B1B Action, връщаме се обратно към терена в спортен комплекс Гетсби в морската ни столица Варна за началото на втората среща от седмия кръг в елитната първа лига на МФЛ Варна. Двубой между МФК Дубала и Лудогорец Доброплодно. Втори срещу четвърти във времето класиране, виждате снимка за спомен. Рефери на този двубой отново Краси Николов и Ники Демиров. Стартовите състави на двата отбора за Дубала, вратар Пламен Маринов и полеви състезатели Пламен Цветков, Ивайло Станчев, Красен Костов, Евгений Георгиев и Мартин Богданов. Първи съдийски сигнал е факт за Лудогорец Доброплодно. На вратата Християн Радев и полеви състезатели Димитър Жеков, Николай Димитров, Мартин Димитров, Валери Десков и Стоян Стоянов. С притежание на Дубала с светло-сини фланелки и гащета започва матчът. Опит за разиграване в центъра. Мартин Димитров обаче блокира. Опита за атака на небесно-сините. Двата тима, споменах ви вече, близки места в класирането. Дубала към момента втори. Мартин Богданов сега с първи шут по посока, на която идва от двете врати. Радев обаче с хубав плонж. Пламен Цветков сега, който се завръща в тима на Дубала с опасен изстрел. Кълбото обаче не навести очертанията на вратата на Радев. Дубала с 15 пункта до момента в шампионата. 5 победи и едва една загуба. Още в първия кръг срещу ЦСКА. Ивайло Станчев и компания записаха обаче 5 последователни успеха, с които се утвърждават на втората позиция до момента, от която със сигурност няма как да бъдат изместени след този кръг, тъй като ЦСКА загуби своят двубой. Победата на любимец срещу ЦСКА обаче задължава Дубала да търси успех в този матч, за да държи изоставането си от любимците на 3 пункта. Дали обаче Лудогорец Доброплодно няма също да се включи челно в битката за топ 3, защо не и за нещо повече. Лудогорци до момента с 11 точки. А предвид, че припомням ви, ЦСКА загуби от любимец 13 с 0-1. Една победа на бяло-зелените би ги пратил в топ 3 още след този кръг. Евентуален успех и 3 точки биха увеличили актива на Доброплодно на 14 пункта. Едно такова развитие ще ги доближи на точка от Дубала. Мартин Димитров се опитва самостоятелно да пробие. Зотов измъкна топката към Богданов. Богданов разиграва самостоятелно тази. Пламен Цветков и стрел на Цветков. Никакви проблеми за Радев, който веднага разиграва с ръка към Димитров. Загуби обаче той. Жоро Зотов пита да намери Георгиев. Тъжва в полза на небесно-сините от Дубала. И Мартин Богданов ще изпълнява страничното подаване. И жатът имат на ЦСКА е останал да доизгледа развитието от тук. Спасяване на Радев! Нова намеса на вратаря с светло-зелен екип. Отлично двойно спасяване за Радев, който сега чисти в предни позиции. Цветков обаче без никакви проблеми. Много интересна не е историята на сблъсъците между тези два тима. Тук спасяване на Маринов за първи път в рамките на двубоя. Хубава намеса на Пламен Маринов. Наистина изключителен сблъсък на вратаря и в този матч. Не веднъж съм ви споменал, уважаеми зрители, че МФЛ Варна може да се похвали може би с най-добрите вратари в цялата страна в контекста на мини-футбола. Всеки един отбор разполага с минимум по един качествен голкипър, а някой с по двама. А това е първи гол в този матч! И Мартин Димитров открива резултата в тази пета минута, като от нищото. Абсолютно непокрит се озова Димитров. Виждате подаването на Георги Панайотов. Никаква възможност за намеса
на Жоро Зото. Виждате, той стоеше в близост до Димитров, но не се намеси по най-добрия начин. И така, Мартин Димитров след подаването на Георги Панайотов открива резултата толкова рано в този матч. Станчев сега. Опит за изстрел с левия крак. Цветков центрира, но Радев. Хубаво излизане на вратарят, който предупреди отбраната пред себе си да му освободи място, за да успее и да хване по най-добрия начин кълбото. Дубовото му пресича. Станчев на цели Цветков. Сега да владее Георги Панайотов. Баев разигра към Панайотов отново. Нищо не се получи обаче. Опит за нова постепенна атака за Дубова. Пламен Цветков, който отсъства в последния двубой на Дубова. Наистина в някои моменти липсата му на терена си личеше от гледна точка на неговото добро задържане на топката и остротата, с която се включва по левия фланг на атаката на небесно-сините. Много работа и в дефанзивен план върши Цветков. Зотов именно с Цветков. Цветков навлиза. Не бързат футболистите на отгоре, за да го пресрещнат, да почитат, да останат в своята половина и там да бият, както се казва, за първа топка с своите противници. Панайотов пробива през центъра. Зотов обаче протегна крак в ключов момент. Ивайло Станчев разиграва. Пробива самостоятелно през центъра Станчев. Засвети се обаче и Дъсколов му изчисти. Зотов отново към Богданов. И какви проблеми за Радев отново, който побърза да подаде към Илиан Баев. Лошо подаване обаче към голмайстора Мартин Димитров и Станчев бързо подновява. В предишния кръг Дубова записа много важен успех с 2 на 1 в дербито с Балерини. Наистина може би най-важната победа за Дубова до момента в шампионата, която затвърждава претенциите им за първото място. Наистина впечатляващо представяне, една от най-резултатните атаки в шампионата до момента. Най-резултатната такава е именно на Балерини с 23 гола. Но Дубова дели второто място заедно с тима на ЦСКА с по 20 попадения. Лугорец пък, включително с този гол на Мартин Димитров, вече има 17 отбелязани гола. Дали сега няма да се получи нов такъв? Не успя Дъскалов. Не успя Дъскалов да стигне до топката. И владение за Дубова. И шанс за нова постепенна атака. Пламен Цветков с Георгиев. Върната топка към Жоро Зотов. Мартин Богданов разигра от дясно. Опит за изстрел. Добро заставане в защита. Много за бяло-зелените. Но след рикошет ще има тъжва полза на Лудогорец. И Ники Димитров ще изпълни страничното подаване. Разиграва с близо намиращия се Илиан Баев. Хубаво подаване към Панайотов. Не успя обаче Мартин Димитров да се включи на време. Опит за бърза контратака. Задувал Ивайло Станчев обаче. Не разигра по най-добрия начин. И отново странично подаване. И пас на Ники Димитров към Мартин Димитров. Станчев се е върнал в защита и разиграва с Зотов. Загубиха обаче, макар и за секунда Дубова. Добре се включи Мартин Богданов отдясно, но Ники Димитров го пресрещна. Изстрел сега и спасяване. Хубава намеса отново на Радев. Беше застанал на правилното място вратарят. Много догоре, доброплодно и срещна по най-добрия начин. Изстрелът на Ивайло Станчев. Отново Жоро Зотов. Пазва в центъра с Георгиев. Отново Зотов. Намира Георгиев, но Георгиев не си спря топката по най-добрия начин. А тук Мартин Димитров беше пресрещнат от своя съименник Мартин Богданов. Изчиствана и тъжва в полза на бяло-зелените. Наистина много интересни изблъсъци между тези два тима, особено през миналия сезон в елитната първа лига във Варна. 4 на 3 за Дубова в първия сблъсък помежду им през миналата кампания. Матч с много интересно развитие. Преминал през много обрати. След като Дубова изостава с 0 на 1, обрат до 2 на 1 в полза на небесно-сините. Следва обрат до 3 на 2 в полза на Лудогорец и крайно 4 на 3 за Дубова.
Тогава Ивайло Станчев, Мартин Богданов, Марти Иванов и Валентин Василев се разписват за небесно-сините. Тук Красен Костов пък сбърка лошо. Стига се до ъгъл удар в полза. Много догорец, смяна, Валери Даскалов напусна и Стоян Росено се включва в игра. Изстрел сега на Мартин Димитров. Николай Димитров, прощайте. Ники Димитров стреля, но ъгъл удар. Марино сега се намесва, много опасно центриране. Дали ще успеят добро да организират контратака. Красен Костров със шут по земя, аут. Не се наложи и намеса на Християн Радев. Кобото със сигурност беше в много опасна близост до лявата града. Костов взе въздушен двубой, Мартин Богданов разиграва с Пламен Цветков. Цветков търси възможности за подаване по земя. Намери Костов. Много пас към Жоро Зотов. Пас по земя Ивайло Станчев. Дали ще завърши? Разиграва се Цветков. Лошо обаче подаване на Пламен Цветков. Ще се възползват ли Лудогорец от тази контратака? Росенов намира Илиан Баев. Пас на втора града. Не стигна обаче. Няколко крачки не стигнаха на Мартин Димитров, за да стреля опасно. Владение за дубала. Мартин Богданов към Жоро Зотов. Разказва ви за драматичната победа с 4-3 за дубала, която с попадение на Ивайло Станчев, Мартин Богданов, Марти Иванов и Валентин Василев успяха небесно-сините да спечелят този толкова важен двубой. Тогава за бяло-зелените точни бяха на два пъти Петър Радев и едно попадение на Валери Даскалов. След това Доброплодно печели с 2-1. Отново два гола на Петър Радев и попадение за дубава на Златин Жеков, който днес отсъства. Росенов разиграва. Още една среща изиграха тези два съперника през миналата кампания. Завършило с разгромното 6-1 за дубала. Хетрик на Ивайло Станчев. Два гола на Жоро Зотов. Ивайло Станчев сега опасно. Беше блокиран обаче от Илиан Баев. Има претензии Ивайло Станчев. Няма нарушение обаче. Прови сега Панайотов. Включи се Стоян Росенов в предни позиции. Пламен Цветков пробива през центъра. Опит за подаване в ляво към свободния Зотов. Ивайло Станчев разиграва. Станчев връща към Красен Костов. Костов губи обаче, Панайотов се отстранява напред. Свободен в ляво Мартин Димитров. Той търси Росенов, блокирана топка. Добре се бе върнал в защита Мартин Богданов. Изчисти Панайотов сега на добра позиция. О, каква решителна намеса на Ивайло Станчев. Ивайло Станчев, девятката. Извиня се, 19-ка носи на гърба си, но девятка като стил на игра. Централен нападател с нетипично включване в отбрана. На правилното място обаче беше Станчев, отново изстрел. Много опасни ситуации за Лудогорец в последните две минути. Противно на очакванията, по-опасни положения за бяло-зелените. Баев сега разиграва, пита да намери Панайотов, не стигна обаче кълбото до неговите крака и Пламен Цветков се опитва да изнесе за поредна атака на дубала. Именно Цветков бе един от хората, които отбелязаха при тази решителна победа с 6-1 през миналата кампания, за която ви разказвах, когато Ивайло Станчев с хет-трик, Жоро Зотов с 2 гола и едно попадение именно на Цветков, буквално се крушиха тима на Доброплодно. Ники Димитров бе автора на почното попадение в онази среща. Двата тима се срещнаха и в надпреварата Continental Football League в формат футбол 8, където обаче наистина тотални погроми в полза на дубала. 5-1 и 6-2. В срещата завършила 5-1 Драго Николов, на два пъти Ивайло Станчев, Златин Жеков и Петър Вуцов по един път. Евгений Желев бе автор на единственото попадение за Доброплодно. Петър Раде се е включил междувременно в игра. Голямото острие на Лудогорец Доброплодно, автор на толкова много решителни попадения за бяло-зелените. И на той реализира и други почетни два гола при
Последният изобщо сблъсък между двата тима именно в този турнир в формат футбол 8. За Дубова тогава 6-те гола са дело, две попадения на Ивайло Станчев, две и на Мартин Богданов, който наистина доста рядко се разписва, и по един път Златин Жеков и Валентин Василев. Добра възможност сега за Лудогорец Доброплодно да удвои. Цели трима души се за топката. Удобно ще бъде и за Ники Димитров да стреля от тази ситуация. Илиан Баев също. Подаде към Петър Радев. Много интересно развитие на свободния удар. Пламен Цветков обаче пресрещна топката. Тъж в полза. На Лудогорец Доброплодно. Радев връща. Не се разбра обаче с Ники Димитров. И атака в полза на небесно сините. Красен Кростов връща към вратаря Маринов. Зотов. Он разиграва с Маринов. Зотов гардира. Петър Радев не успя да му отнеме. Тесен триъгълник се заформи. Върнаха си притежанието Дубова по най-добрия начин. И Пламен Светков навлиза напред. Стреля опасно, но Илиан Баев изчисти топката. И е го фудър в полза на Дубова. Ако повече от 4 минути до края на тази първа част, трябва Дубова да търси попадение. Петър Раде сега. 1-1 срещу Зотов. Решително протегна крак Зотов. Ники Димитров обаче отне към Панайотов. Панайотов отново. Разиграва с Росенов. Размине се обаче Росенов с топката. По много неприятен за него начин. И атака за Дубова отново. Маринов. Пламен Цветков. Мотора в средната част на терена. За Дубова. Красен Костов сега. Много към Зотов. Много важен матч и за двата тима. Припомням ви, уважаеми зрители, директен сблъсък за място в топ 3. Тук Маринов за малко да не успее да овладе топката по най-добрия начин и да донесе неприятна ситуация пред своята врата. Ивайло Станчев отново се върна, за да изнася. Разиграва се Жоро Зотов. Търсят освобождаване на място в центъра. Баев тук отнема. Отново Баев задържа. Ще търси ни подаване. Цветков обаче решително. Ники Димитров обаче отнема. Баев разиграва с Димитров. Предпочете Димитров да стреля със своя доста по-слаб десен крак. И не се получи. Наистина се получи за Димитров. Пресира тук Радев. Спечели кълбото. Върна към Панайотов. Не забави се темпото на тази първоначално бърза атака. Върна се и топката назад. Това е много лош пас. Опита тук Илиан Баев към Стоян Росенов, който се беше включил напред. Валери Дъскалов пък е станал и очаква смяна. Красен Костов. Чисто напред. Цветков се включил в предни позиции. Илиан Баев отне. Станчев с контрол. Рух кълбото към Мартин Богданов. Богданов се върна в своята половина. Росенов не успя да му отнеме. Какво ще направи Георгиев? Върна към Красен Костов. Опит за изстрел от страна Костов. И отново топка в краката на Ивайло Станчев. Пламен Цветков. Ивайло Станчев търси някакво по-разнообразно развитие в атаките на Дубова. Ивайло Станчев именно заради това се е върнал и назад. Цветков сега стреля и спасяване на Радев. Какво ще прави Костов? Какъв пропуск на Красен Костов? Има претенции за някакво нарушение. Продължава да си говори с Краси Николов по темата. Няма обаче никакво намерение Красимир Николов да осъжда нарушение в тази ситуация. И аут за Лудогорец. Станчев взема топката във въздуха. Евгений Георгиев към Мартин Богданов, който се устремява. Опита да изведе Георгиев. Спря се обаче по-рано Георгиев. Ако беше продължил със своя спринт, щеше да достигне до топката. Тук междувременно услужливо се отстреля на Илиан Баев, който връзва връзките на дясната футболна обувка на вратарят Християн Радев. От опит ви казвам, трудно е с вратарски ръкавици да се вържеш. Радев сега ще изпълнява. Чисти напред. Валери Дъскалов, който се е появил в игра. Струми се, че на мястото на Георги Панайотов, точно така, Панайотов е седнал да почива
Валери Десков заема неговото място в средата на терена. А Пламен Цветков отново се опитва да организира атака. Виждате, Ивайло Станчев пак се връща назад. В опит за някакви по-креативни действия. Костов стреля и отново Радев. И ще стигне чак до половината на дубала. Кълбото стигна до колегата Умаринов, който подаде веднага към Пламен Цветков. Ивайло Станчев. Станчев пред центъра. Добре, премина през Радев. Измъкна се Ивайло Станчев. Към Костов! Пропуск на Ивайло Станчев. Лошо посреща на въздуха. Кълбото нападателят с номер 19. И не успя да улучи вратата на Радев, който сега разиграва късо. Последни секунди за тази първа част. Илиан Баев. Връща към Николай Димитров. Петър Радев. А това е последен седински сигнал за първото полувреме. След 20 минути игра дубала и изостава с един гол срещу тима на Лудогорец Доброплодно. В петата минута автор на единствения гол бе Мартин Димитров. Започва и второто полувреме на изключително интересния сблъсък между отборите на Дубала и Лудогорец Доброплодно. След 20 минути игра Лудогорец Доброплодно води с едно попадение, а много опасни ситуации изпуснаха състезателите на Дубала през първата част. Нов пропуск сега на Ивайло Станчев. Опитва тук да стреля Жоро Зотов опасно и веднага Дубала се опитва да върнат този гол, с който изостават до момента. Нека да ви върна и към пълните състави на двата отбора за тази среща. Жуен обаче е капазима такта. Костов! Креда! О, какъв пропуск на Красен Костов. Тук опита пък Зотов да намери. Продължава такта за Дубала. Евгений Георгиев. Жоро Зотов. Ос Георгиев абсолютно сам. И спасяване на Радев. То въглов удар в полза на Дубала. Мартин Богданов ще е изпълнителят на поредното статично положение за небесно сините. Спрена топка към Зотов на удобния му ляв крак. Зотов навлиза в центъра. Но Даскалов му отне. Следваме нарушение срещу Валери Даскалов. Удобен момент, за да ви кажа пълните състави на двата отбора. За Дубала вратар Пламен Маринов и полеви състезатели Евгений Георгиев, Мартин Богданов. Спасяване тук именно на Пламен Маринов, който сега изчисти обаче. Се намеси по най-добрия начин Маринов. Пламен Маринов, Евгений Георгиев, Мартин Богданов, Пламен Цветков, Красен Костов, Жоро Зотов и Ивайло Станчев за Дубала. Какво ще направи тук? Баев стреля и нацели тялото на Костов. Изчистена топка от Жоро Зотов. А Ивайло Станчев
се опита да пробие покрива на спортен комплекс Гетсби. Тъча в полза на Доброплодно. Радев тук загуби. Красен Костов подканва се отборници да се включат в предни позиции. Костов спас напред към Георгиев. Баев изчисти атрактивно и отново топка за Дубава. Набързо се става много догоре за Доброплодно. Вратар Християн Радев, Димитър Жеков, Николай Димитров, Мартин Димитров, Валери Дескалов, Стоян Росенов, Илиан Баев, Георги Панайотов и Петър Радев. Ивайло Станчев. Хубаво спасяване на Радев. Как закова топката в своите ръкавици. Вратарят се със светло-зелен екип. Бърза напред. Ивайло Станчев изчисти в ъглов удар и корнер отново. Взел Лудогорец Доброплодно. Мартин Димитров, автор на единствения гол. Тук се опита Петър Радев да намери мрежата на Маринов. Има претенции за ъглов удар Радев. Топка обаче за Дубава. Ивайло Станчев. Не е стигна неговият пас обаче до Красен Костов, който бе адресатът на паса. Тъжи в полза на Лудогорец. Баев напред. Намери краката на Мартин Богданов. Богданов през центъра. Съдебно нарушение срещу него от страна Валери Дъскалов. Но Ивайло Станчев има претенции към Красимир Николов. Оставя обаче съдията без съмнение своето решение. И свободен удар в полза на Дубова. Костов ще бъде изпълнител на свободния удар. И стрел на Станчев, спасяване на Радев. Наистина, припомням ви, уважаеми зрители, много важен матч е и за двата тима. За тяхната битка. Челни позиции в класирането на първа лига. Дубова към момента втори с 15 точки. Лудогорец с 11 при победа. Лудогорци ще изпреварят ЦСКА на третата позиция. Майл Дубова ще остане втори независимо от развитието на този матч. Но пък ще търси намаляване на изоставането от лидера от любимец 13, който вече има 21 пункта. Отново Лудогорец отнеха топката. Не стигна обаче тя до Валери Дъскалов в предни позиции. Пламен Маринов отново подновява към Мартин Богданов. Красен Костов. Успя да подаде по най-добри начин към Богданов. Кълбот все пак се озова. От играча на Дубова Станчев стреля. Право в тялото на Илиан Баев. Станчев изпълнява пас към Жоро Зотов. Богданов! Аут! Беше се включил Ивайло Станчев в предни позиции. Там беше Евгений Георгиев. Нещо по-опасно беше, не се случи. Панайотов се завръща в игра на мястото на Валери Дъскалов. С цел да заздрави малко халфата линия. Костов тук изчиства с глава. И отново тъч в полза. Много догоре Доброплодно. Нека ви припомня, уважаеми зрители, още три двубоя предстоят след този матч. Волов срещу Балерини непосредствено след края на тази среща с начален час 20:40. След това в 21:30 Макао срещу Пекарни Чочо, а в 22:20 Годзила се изправя срещу Сот Диеси. Нова атака за Дубала. Евгений Георгиев в центъра към Красен Костов. Костов самостоятелно опита да стреля, намери обаче тялото на Петър Радев. Много удар отново за Дубала. Съм сигурен обаче, че с подобни ситуации ще успее Дубала да стигне до гол. Димитров чисти много напред. Кълбот се озова чак в аут, който бе бързо изпълнен от вратаря Маринов. Пламен Цветков стигна до центъра, абсолютно необезпокояван. Жоро Зото връща към Маринов. Виждате, нападателите на Лудогорец не бързат да пресират. Изтеглят се в своята половина. Цветков отново към Мартин Богданов. Върна към Георгиев. Мартин Богданов беше пресечен обаче. Решително от Джеков. А тук спасяване на Маринов. Топка във владение на Дубала. Костов ще изпълни към Пламен Цветков. Отново Костов. Намира отново Цветков.
Цветков се самостоятелен пробив отляво. Срещна го Панайотов, спасяване на Радев. Изчистване отново Костов, дали ще стреля. Петър Радев отнема топката, Петър Радев сега срещу вратаря. Дали има нарушение? Не, не, не. Краси Николов абсолютно непреклонен. Според него нямаше нарушение в тази ситуация срещу Петър Радев, който бе накосен да се измъкне очи в очи срещу Пламен Маринов. Нова атака за Дубава. Цветков. Мартин Богданов разиграва, връща към Костов. Костов през центъра. Вижда Жоро Зотов. Отново Костов с топката. Най-вероятно ще стреля Костов. И тук няма гол отново. Имаше претенции от състезателите без усините. Топката срещна лявата града на Радев. Но вратарят успя да лови в последствие на гол линията си и да предотврати първо попадение в своята мрежа в рамките на тази среща. И поредна атака за Дубава. Разиграват по земя небесно сините. Мартин Богданов. Пас към наблизо намиращия се Жоро Зотов. Отново Костов. Разиграва в центъра към Цветков. Костов подема. Нов пробив напред и отново блокиран. И пак изчистване. Виждате подредбата на Лудогорец Доброплодно. Не бързат да пресират. Бяло-зелените подредили са се на центъра. Предпочитат да не навлизат в по-предни позиции. Ето виждате, веднага Радев се прибра. Тук има осъдено нарушение в полза на Дубава. Много опасна близост до наказателното поле на Християн Радев. Наистина много сериозна възможност за небесно сините. Кой ще опита късмета си в тази ситуация? Цветков е единственият за топката в този момент. Виждате, в момента Ивайло Станчев е извън терена. Той може би е един от най-подходящите изпълнители на тази ситуация. Цветков обаче ще остане титулярен изпълнител на този фаул. Виждате и Богданов, който е застанал до лявата града, за да пречи допълнително на Радев. Цветков сега! И какъв пропуск за Дубава. Напък това кълбото остава в тяхно владение. Георгиев ще изпълнява тъч. Пас по земя към Костов. Бори се Костов, но не успя да затвърди притежанието си върху топката. И отново аут. В полза на Доброплодно. Панайотов търси, Росенов напред. Росенов срещу Цветков. Цветков чисти. Костов дали ще овладее. Това и направи. Подаваме сега към Цветков. Мартин Димитров обаче отнема Мартин Димитров и какво спасяване на Маринов. Беше се откъснал очи в очи Мартин Димитров. Този път обаче Маринов спечели двубоя. Панайотов. Хубаво воле. Дали Росенов ще успее да намери отново Димитров? Много опасни ситуации за Доброплодно. Тук Георги Панайотов отново с топката. Пита пробие през центъра. Лош пас обаче на Панайотов, който обаче сега си отнека лото. Ще ме ли Росенов спасяване на Маринов? Контра сега за Дубава. Красен Костов в центъра. Намира свободния Георгиев. Евгений Георгиев връща към Ивайло Станчев, който се е появил на терена. На мястото е Мартин Богданов. Жоро Зотов към Красен Костов. Пробив на Костов в средата. Пламен Цветков. Дали Георгиев ще стреля от тази ситуация? Аут! С неуспех завърши тази атака на Дубава. Притиснаха в собственото наказателно поле играчите на Дубава. Своите съперници от Лудогорец Доброплодно. Не се е стигна обаче до опасен шут в рамките на вратата на Радев. Тук се измъкна Мартин Димитров. Няма обаче нарушение срещу него. И Костов се устремява по левия фланг. Ето Килиан Баев. Намери Росенов. Крешка обаче на Баев. Ивайло Станчев опитва да пробие от дясно. Срещу него е Георги Панайотов. Продължава пробива на Станчев. Негов удар в полза на Дубава. Георгиев! Спасяване на Радев! Какво протягане на левия крак от страна на вратаря. Росенов сега сбърка с паса. Ивайло Станчев добре обаче поправи своята грешка. Стоян Росенов. А тук Пламен Маринов излезе предвидливо и блокира Георги Панайотов, който можеше да се озове само срещу него. Цветков.
Аз към Ивайло Станчев, какво спасяване на Радев за пореден път. Християн Радев е големият герой за Лудогорец днес. Именно него трябва да благодарят най-вече Лудогорец. Ако с каква греда отново. Пореден пропуск пред вратата на Радев. Тръгнах да ви споделям за това, че Радев може би трябва да бъде човекът, който трябва да получи най-много благодарности след този матч, но дали пък някой от гредите е трябва да бъде обсипана с благодарности след тази среща. Стига, разбира се, двобоят да приключи при този резултат. 7 минути до края на тази среща. Ало догоре с изстрел. Маринов се намесва там решително. Дъсков задържа топката. Беше притиснат от Джоро Зотов, който подава вляво към Пламен Цветков. Върната топка към Зотов! Греда отново! Аут! Не е го фуда, разбира се. О, какъв натиск на Дубала. И ще успеят обаче Иво Станчев и компания да стигна до този така желан изравнителен гол. Зотов изчаква. Пазва в центъра към Цветков. Добре обаче беше застанал там Жеков. И предвидливо изчисти. Зотов връща към Костов. Богданов обаче без спрян. И контра Валерий Дъскалов. 3-2, много лошо решение на Валерий Дъскалов. Топката мина току между Петър Радев и Стоян Росенов. И отново дубла владее. Станчев обаче с много лошо спиране. И тъч в полза. Много догоре, доброплодно. Дали няма втори пореден двубой от днешната програма на седмия кръг в Първа лига да завърши при резултат 1-0. Но това е абсолютно нормално развитие за топ дерби среща. Каквато е не само тази, но и завършили вече матч между Любимец 13 и ЦСКА. А от междувременно и отново Радев има проблеми с връзките. Помощ отново му се отзовава Илиан Баев. Лудогорец ще изпълнява този аут. Баев именно ще търси пас напред. Виждате, Жеков се е появил с дефанзивна роля. Цветков чисти към Зотов. Не задържаха обаче дубла владението на топката. Тук Богданов овладя. Богданов отново през центъра. Намери Ивайло Станчев. И пропуск на Богданов. Пропуск на Мартин Богданов в средата. Ъглов удар се пага в полза на дубла. Цветков ще центрира към Костов. И топката е в аут. Тук се кара... Има някакви спорове. Пламен Цветков с Ивайло Станчев. Това са типични пререкания между тези двама състезатели на дубла. За почитателите на този спорт в Морската ни столица, които са наблюдавали дубла и преди. Това не е нещо ново. Радев тук успя да задържи умело. Стреля право в тялото на Пламен Цветков, който сега бърза и подава на Радев. Тук Радев обаче остави кълбото да стигне до Илиан Баев. Баев ще изпълнява късно подаване към Валери Дъскалов. Дъскалов намира Жеков. Жеков тръгва напред. Беше изблъскан в гръб от Цветков. Изстрел сега на Петър Радев и ъглов удар. 3 минути и 50 секунди до края на този матч. А събитията са пред вратата на Маринов, който успява да овладе кълбото с ръце. Веднага подаде към Жоро Зотов. Лош паз в центъра обаче на Зотов. Цветков се бори здраво срещу Петър Радев. Радев си намества топката. И от тялото на Красен Костов отново ъглов удар. В полза на Лудогорец, доброплодно. Късно подаване и 2-0! 2-0 за Лудогорец, доброплодно. Димитър Жеков! Димитър Жеков карва този гол за 2-0. Виждате какво подаване. Директно от ъглов удар. Право в краката на Жеков. Изключително получи в пас на Петър Радев. И 2-0 за Лудогорец, доброплодно. Последни 3 минути. Дали те ще стигнат на дубала да спаси тази точка, много важна за амбициите на небесно-сините. А дали Лудогорец доброподно няма да направи една голяма услуга
на лидера в класирането Любимец 13, който ще се откъсне изключително много в подреждането на шампионата. Радев сега, директен сблъсък с Костов. Пламен Маринов овладява. Търси пас към Ивайло Станчев. Той успя да отнеме. Станчев. Пас към Пламен Цветков. Той стреля и това е гол! Пламен Цветков отбелязва. О, каква драма в последните минути на този матч. Нов гол. Виждате това подаване на Станчев. И изстрела по диагонала на Пламен Цветков, който се завръща с гол. 2-1. Наистина, много вълнуващи. 2 минути до края на този матч и предстоят. Пресе за Дубава. Радев чисти напред. Пламен Маринов сега бърза. Късо подаване към Красен Костов. Костов с подаване към Ивайло Станчев, който обаче не успя да достигне до топката. Радев със сигурност няма да бърза за изпълнението на този аут. Отново залага кълбото за Илиян Баев, който намери Валери Даскалов. Изстрел на Даскалов, много далеч обаче от вратата на Маринов. Бърза вратарят с подаване към Жоро Зотов. Зотов към Мартин Богданов. Лош пас обаче на Богданов. И кълбото се озовава в тъч в полза на бяло-зелените. Минута и половина до края на редовното време на този матч. Голмайстора за Лудогорец. Жеков подаде напред. Богданов обаче отне кълбото. Нарушение в полза на Дубава. Украде в попречене изпълнението и ще получи жълт картон. Първа санкция за състезател в този матч. За разлика от първия двубой от днешната програма, който бе изпъстен с жълти картони и 2 червени. Този двубой се отличава с коректност. Но и много драма. Минута, минута до края на този матч. Лудогорец води се с 2-1 на Дубава. Кълбото е в притежание на Лудогорец, който ще изпълнява тъч. Баев пас по земя към Петър Радев. Радев е блокиран от Костов обаче, който бе изблъскан в гръб. Пряк свободен удар в полза на Дубава. Костов бързо разиграва към Жоро Зотов. Пас към Пламен Цветков, който отдясно отново стреля. Какво ще се случи? Това е гол! Това е гол! Мартин Богданов изравнява в тази последна минута. Каква драма! Успя да навакса. Тима на Дубава своето изоставане от 2 гола и изравни резултата в тази последна минута. И отново, отново за втори пореден матч Лудогорец Доброплодно допуска гол в последната минута, който коства нови точки на бяло-зелените. Дали обаче няма да стигна тези последни секунди, за да стигна до победата и стрел и спасяване на Маринов. Пламен Цветков сега чисти напред. Какъв вълнуваш край на този матч. Ох, какви последни минути наистина. Как успя Дубава да стигне до тази точка. Ето го и последния следийски сигнал. Дубава 2, Лудогорец Доброплодно 2. Изключителна драма в последните минути. След преднина от 2 гола, буквално 3 минути преди края, успя Дубава да стигне до равенството. Мартин Димитров откри за Доброплодно през първото полувреме. Димитър Жеков удвои в 37-та. В 38-та Пламен Цветков намали с изстрел по диагонала. А буквално в последните секунди Мартин Богданов донесе равенството за Дубава. След малко се връщаме отново с мненията на главните действащи лица от двата отбора пред нашия репортер Николай Сурдов. Тук сме с стража на МФК Дубала. Господин Маринов, какво ще кажете за мача? Тежък мач, инфарктен. Много спасявания имаше, много греди. Абсолютно тежък матч с добър противник. Момчета се възползваха от техните шансове на контратака. Подредиха се добре и късмет, че накрая измъкнахме равния. Точно в тази насока, в последните секунди, така да се каже, издрапахте до точката. Даже имахте възможност, евентуално, дори да обърнете напълно мача. Уникална драма, смисъл, получи се много хубав матча. Радвам се, че накрая показахме мъжество и стигнахме до хикс. Следващия матч въобще не е лек. С Любимец 13 в момента са първенци. 7 матча, 7 победи имат. Еми, надяваме се да им нанесем първа загуба и съответно да се изкачи миния нагоре, ако може и така. Пожелавам успех, всичко най-добро.
Тук сме с плеймейкъра на МФК Лудогорец Доброплодно, господин Илиан Баев. Господин Баев, много тежък матч. До последния момент водихте, изравниха ви. Какво ще кажете? Много тежък матч. Добъл съм много добър отбор, както се видя. Второто по време взеха много мощно инициативата. Побирахме 2-0, за жалост стои на наш проблем. Не можем да приключваме такива матчове. Когато поведем с гол с 2, в последните минути доста често допускаме голове. Но като цяло, голяма битка в целия терен. Поздравление за противника. Това имам да кажа за матча. Тежка една точка беше. Също така следващия матч не е лек с Волов. Като цяло няма леки матчове. С отбора на МФК Волов играете другата седмица? Да, не, въобще нито един отбор не може да се каже, че матчът е лек и да се подценява противника. Ами за другия матч какво да кажа? Надявам се, ако поведем, да си удържим резултата. И продължаваме напред, точка за точка. Матч след матч, сезон е дълъг. Нормалните неща. Ще гледаме да надграждаме играта, което е много важно. И не, това е. Много благодаря, успех желая. Всичко най-добро.